Лидерът на БСП за България заяви, че за левицата в Марица Изток 2 има 4 проблема – за България, икономиката, екологията и хората. Корнелия Нинова подчерта, че комплексът е обект, който е стратегически за националната сигурност и за независимата енергетика на страната и ако бъде затворен без работа, ще останат над 100 000 души. А това, по думите й, е абсолютно недопустимо за една социална партия. В момента единствения начин при високи резултати наши, при влизане в управление, нашия ангажимент е незабавни преговори в Брюксел за удължаване на срок. През това време търсене на решение, като ние в това решение слагаме акцент върху едно нещо – работните места и доходите на хората. Корнелия Нинова изрази притеснението си, че в комплекса работят 800 по-малки фирми, които имат обслужващи функции. И тези фирми също ще затворят. Поемаме този ангажимент, че ние ще бъдем гарант за сигурност на хората, за стабилност на икономиката, за предвидимост по този въпрос, за прозрачност, за информираност постоянно какво ще се случи и за вземане на това решение заедно с вас, така че да защитим както националния интерес на България, както независимостта на нашата енергетика, така и доходите и живота на тези над 100 000. За да заявят ясно намерението си, че няма да допуснат закриване на нито едно работно място, от БСП опънаха край комплекса 50-метров транспарант. Няма да дадем ТЕЦ Марица Изток 2.